Пичове, започвам да играя House of Slenderina, нападам плей на играта. Нямам търпение какво ли ще бъде този път. Ей, историята. Дай тук да цъкаме. Айде, готово. Айде. Са 8 лисър трябва да забираме. Ката си не са появи. Добре. Айде тук. Къде тия мравки, бе? Чет. То знам ли къде са листите аз. За спината игра забирахме някакви листи. И трябва и бяха повечето. По-скоро книги забирахме. И аз пак листи. Аз съм ги запомнил като... Като листи, ама... Като книги, а? Листи. Чет. Бре, аз сега бих ключ на празно. Да му се не види. Тя и тя с тук нямаше ли други врати? Я. Да обиколим. Кой има в тези вратички? Стаички е. Хе. И ключни сте ми оставили. Бате, каква тъс мелодия? Тук ще насерим гащите. Охо, охо. Какъв той червеното ти бе? Ай, минаваме по червения килим. О, заключена ли бе? Тук, ключ. А така, молим се за ключ. Е, сега тук, ако нищо не сте ми оставили, ви убивам. Какво? Добре, няма нищо е, пак ли бе? Аз тук, защо си хабя ключовете? Я. Че е тук. Нещо тук в тез. Кво това бе? Чувате ли някакво скърцане? Аз чух някакво скърцане. Еш, няма да направиш нещо сега. Ела тук да прибим. А те бягай. Като чуеш да прибим, вина избяга. Пъзла. Са прави тук на голената работа. Я, тук. Нещо с тия върху тия. Аха, аха. Къде са го скрили? Хитра работа. Е. Пак е нефче. Айде. Айде се изпикаем. Не става. Аре, тук нищо няма ми стачи. Какво бе? Айде тук. Не. Фак. Заключено. Ее, да се не видя. Е, надолу. Тук нищо, няма ми оставите. То скуба в коридор. Абе, чайте. Аз на къде? Къде беше на дългия коридор? А, така. Чайте. Програмам тук времето. Пътта с мелодия, бе. Охо! Тук са... Като любезен човек, няма ми оставите нещо. Аз тук съм дошъл на гости. Идит кафенци, идит нищо. Само някакви листчета ми дават тук, скачат и ми. А те, дай то сключ. Скачаш ми. Идит любесно нищо, те здрасти, как си, що си, няма ли такова бе? What? Чуват ли? А ти имаше в миналата версия на, на Слендърна Целар имаш такова нещо даже. Чай, че нещо тук в ти легло. Да фак. Ей, да не ме убиш. Охо, как си е? Майко. Тос как? Вижте го. Еш, да не ми изкочиш. А, заключи жена. Е, а така разви вратата. Охо, папко, как си? Ревеш ли? А да те успокоим малко. О! What the fuck? Махай се! А така чумата с... Ай, как ма стресна! Айде напред. По дългия коридор. Стигнахме до една стая. Някой те ми бъгна. Ето пак. Да фък бе, що те ми постава? Аз те иначе... През всичките ми игри не съм имал такова нещо.
Eu sunt pe de trigger, ca mit mod furlash. Ca za mare zi mi tot si ma list. Ca nisi bugva, n-am sa n-ai idee cu sta. Ce ai asta? Aeși! O, na costa da ma ubi. Asta ca nisi privirik li zad vratite. Bre, n-am nisi, ясно. Ай, бро, продължай напред. Бре, винаги съм забелязал при Слендерина. Миналия епизод бях, дето снимах на Слендерина, бях казал даже, че дават ми функция да бягам, ама няма такава, някъде тук, до мапа ли докъде, няма такава функция. Колко? Ахо, колко любезно, сай ми ключ. Бе, взема. Има една следит, не бях проверил. Сега ще отида след малко до нея да я проверя. Чайте. Сега. Оха, че и ключи скъвих. Че аз тук по-внимателно да си пазя. Добре, сега пак нищо няма. Сега ако даже не сте ми оставили един лист. Ехе, каква е тази напрегната мелодия, бе? Добре, един лист не ми оставяте. Каква е тази игра? Матапят ли с мен? О, ето ги същите книги, дето забирахме миналата версия. Същите. Сега ми се вера тук да не съм изоставили лист. Защото при книгите обикновено и трябва да има някакъв лист. Я. Добре, тук не праща право към ти. Я. Охо, кухничка. Айде да ядем тук. Като свини. Като сме лодя, бе, печага. Чайте. Тук. Охо, столата. Ехе, чека падна. Малко нелюбезно са задържали с него. Ага, видях нещо. В далечината видях ключ. Бо не взех ключ. Ама къде ли има лист до толкова широко място? В печката ли къде? Аз не смога да ги отварям? Не. Нямам такава функция. Добре, тук е някакъв лист, нещо. Добре. Ясно, че трябва да отидем на горния етаж, да видим кой там, кой има заключената стая. Опап. Че, на къде беше? Майчина сам. А, да. Те бе го. Те, я. А, ето спак ли вика, бе? Охо, найс. Добре, се открихме седмия. Как си бе? Как ми са криви зад вратата? Грубо, криви са зад вратите. Няма възпитание. Чайте сега. Сега осмия лист чудно къде е ли? Сега имам да обикалям тук. Я пак да обиколим. Пуснава ли е нещо? Някакво листе? Лист. По-скоро лист. Е. Аз тук помня, че не отключих майче на врата. А не отключил съм я. Добре, тук нещо и трябва да са ми оставили. Добре, нямам нищо. Добре, да му... Добре, къде ще търсим сега 8-я лист, ми е чудно. Много ми е любопитно. Имам един ключ. Къде, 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 що, какво е това? Сега, я. Ей, вижте, колко съм бил сляп. Но съм се оказал прав. Чайца. Къде беше по-близко да се взема, да отида долу в мазето? Мъж, и аз пак мазе. А, то не си напиши мазе някак. Чайца. Мачи от тука. Ага, ето на. Ето. Айде, надолу. А, така. Ето, не съм набивал някакво мазинци, бе. Ето пак бати в децелар. Следно децелар играя. Дъж, да фък. Чай, тя. Аз този път в тази игра не съм използвал хигран карта. Ко трябва да правя тук, бе? Не знам какво трябва да правя тук, чуе. Аз тук обикалям като някакъв...
Эй! Ком за криш да ты но брынц! Вот така! Бягай! Пызло с пызло! Чайте на кайда варга! А я сам ще варга! Ска! О-о-о! Щупим ли? Дай тука оста! Ааа, ясно, ясно. Чайте. Ага, отстрани тук има две врати, някакви две врати. Ясно, ясно. А тук да разбим, трябва да разбим една врата. Чайте сега тук насам. Сега тук нещо да не ми скочи като токно като съм последното. А те. Как се чува нашия? Так, так, спокоен. А ти отвори. Която спайжина, бе. Ей, тук кой има? Ого! Някаква снимка или лист ли? Кой е? Е, не. Ти не беше ли оня това, в The Forest имаш така къща, дето имаш там, не знам кои си спомнят, ама аз помня, че имаш така къща. Ето му се не види. Чай ти ще е скипна. Бре. Както и да беше. Ти нямам някакъв... Някакъв техен приятел, не знам. Но ми беше интересно да видя. Това беше много интересна слендърна. Накрая това беше майче Слендърман. Имаше такива предишни игри на Слендърман. Майче това, той участвал в Слендърна. Не знам. Аз гледах историята на Слендърна. Слендърна било нормално момиченци. И... Слендърман е превърнал в чудовище. Не знам как ще да е. Дано да ви хареса тази Слендърна. С това ще се видим в следващия епизод.